И здравейте хора, това е втора част от бягането ни от Next ботовете в този мап с Silver. Silver, що си на 40%? Браво. Дай бягаме, защото Джо Байден ни кемпи долу. А ние сега слезнеме. Опа. Чакайте. Направо падам долу, тя ще ми вземе най-малко деми. Имаме голям проблем. Джо Байден. Майко, избягах. Снимка категория. Чакай. Зумнах. Чакай, че аз съм камера, ме трябва да те гона. Майко, аз я видях. Виждам. Къде е флопата, бе? Ето я флоп. Джо Байден не може да се качи. Влезе в тунела, флопата е там. Дай да бягам по-добре. Че и двамата гонят мен. Стой, дай ми хил да намеря. Флопа, моля. Човек, не мога да се хилна. Добре, бързо. Добре, хилнах се. 2000 хелт. Хора, само да ви кажа, колкото и хелт да имаме, Nextbot ви one-tapва, така че това не е чит. Просто ние не искам да умирам от fall damage и затова. Опа, мабет. Че не знаеш, че тази граната ще е гръмна. Не очаквах да е толкова реалистична. Най-лошото е, че не взех дори гранатата. Добре, тази граната гърми по всяко време. Човек не мога да активирам гранатата от край. И флопата идва. И флопата тебе гони. Окей. Стой. Player spawn point. Ще чакаш и добавя spawn point. Deactivated. Activated. Добре, активирах си spawn point-а. Мали има Glock 17. Изстрелвам флеер гън. Майко, това ми е спаунпойнта, внимай с него. Флеерове. Внимай да не те удари. Аз съм на църквата. Опитам да изстрелям още един флеер. Църквата. Добре, идвай тук. Ти си на едното, аз съм на другото. Другото. Кой ще умре?
Ясно. Че ти в това ли умре? Верно ли? Какъв тунел? Чуй, никакъв тунел няма. За влака ли? Няма никакъв тунел, аз гледах. Сноуклип. Добре, ще видим. Майко, верно има някакъв тунел. Това пък къде е? Това излиза при релсите. Къде е задънената улица? Там къде е она червената врата. Окей. Града съм. Вече мога да спра да накликам. Не виждам обаче никакви... О! Добре, това не го очаквах, Човек, аз ходех назаде и казвам, не виждам никакви такова, обърнах се и гледам лицето и, ама буквално заврело, изпълваше целия мой монитор. Добре, спалнах се на меншно. О, да, може. Това е фара. Не, аз отивам към фара. Аз не виждам никой тук, обаче да не говорим много. Чакай, то нямаше ли няколко фара, да не ми говори за други? Майко, Джо Байдън е там. О, видях още един. Флопа. И фигурата. Всичките са. Ударихме тук дърво. Трима. Пак ли бе? Хора, това са най-активните на Xbox. Даже Джо Байдън читва като на Xbox. Той чита. Така че... Да, защото е най-активно. И е най-забавно с него. И флопът е много активна също. Майко, и ти се спамваш тук. Човек, че обайдам почна да говори китайски вече. Толкова време ни следва и аз го чувам, че вече почна да говори китайски. На мене ми лага.
града. Опа. Да, не те виждам. То аз съм на имението. Да, точно там съм. Що, къде си? Майко, видях фоп. А не, тя отиде към тебе. Към града. Обаче аз бях на имението. Майко, Джо Байден. И флопа! Какво правиш тук? Какво? Точно аз там го сложа. Много са ми смешни. Майко, флопата се удари да го. Аз даже ги изумвам през цялото време. Майко, Джо Байден, не, това не искам. Джо Байден май паднал ръката. Скочих от планината. Хора, много вероятно следващия епизод да е в една болница, с една мапа. Така че... Защото и там е много интересно тази мапа. Да не ви омръзне, имам предвид. Това не знам. Майко, виждам те, какво прещам. Да, дайте стрел. Да. Какво правиш там, бе? С тази кола. Ами хора, аз ще спирам записа, защото ще стане твърде дълъг. И... Стойте малко. И да, ще спирам записът. Дано ви е харесал. И ще се видим в друг епизод. Чао!